Десетки пожари горят в цяла Гърция. Един човек стана жертва на стихията, а огънят влезе в предградията на Атина. Десетки семейства бяха принудени да изоставят домовете си, бягайки от огъня. Детска площадка изгоря до основи, а огънят е обградил местна църква. Десетки хора, включително възрастни жени с покрити с шалови лица, опитват да потушат пожара с кофи вода. Министърът на отбраната заяви, че подозира умишлени палежи. В Южна Гърция за един ден избухнаха 52 пожара. Армията и военновъздушните сили се включиха в гасенето на огъня. Отправено е искане за техническа подкрепа от други европейски държави. Екип на Нова е в района. Репортаж от бедствието очаквайте в централната ни емисия.